Така, хора. Така, ще играем Ламблок, както казахме миналия ден. За това си просто малко копаме и не знам какво ще стане. Чакай сега. О, съндък! Чакай сега. О, хляб! Книги. Окей. Знаеш какво, не мисля, че те прекалено изкъпано, така че чао книги. Така, не правете като мен, така че аз сега си продължавам тук. Искам обчек вече да искам нещо друго, не само дърт. Почваме и другите. Братле, не искам това. Пик. Добре, имаме прасе. Кокошка. Но по-чудно. Дърво. Yes. Yes. Братле, какво е това? Не знам какво е това, хора. Напишете в коментарите какво е това. Не знам. Йоу! Спрете, чакайте. 3 и 4 и 4. Добре, ще ми остане 2 дърт, така че моля ви, стойте само Прашчо умря. Прашчо, не. Това е средата, да. Така, джънк дърво. Добре. Мисля, че може само нормално ми дава. Защото разбрах, че има... Това какво е? Съндък! Не мога да. 3 храна още, саплинг и такова. Чакайте. Чакай! Така. Тук ще бъде цветница. Виж, кокошката го хареса. О, спрус. Не, това не е спрус, бе. Ох, това е... Не знам какво е това дърво, не го запомня. Това е бреза. Не знам какво е това, наистина. Не ги знам много нещата, братле. Само знам дърт, чест, някакви неща знам. Ох, бе! Добре, мръдница, не мога да си копая. Ох, ама... Диньо, yes. Бакле, има 2 овце. Не. Почвате ма дразните. Наистина, моля ви. Още едно ново дърво. Добре, чай. Listen. Ох, чакай. Искам някаква песен да има. Това е много тъпо да чувам. Някаква кокошка майна. Ти ли путна овцата? Или ти? Наказан си. Защо имаш бе? Бе, се умира. Защото биеш другите. Не!
Значи тя е виновна. Не! Така. Брат, жалко ми е, братле. Той тя си лети. Не може да лети. Да, братле, наистина. А как можа да удариш миличкото животно? Виж, аз правя някаква фермичка, те тук такова. Аз разбрах един хак за... Когато стигнем при зомбитата и след това, когато стигнем джунглата, кога стигнем джунглата, не знам, но трябва да стане нещо. Пак това дойде и това е много трудно. А защо има две овце? Тя откъде дойде? Спрете! Resto na lista pe. Посиди плинг пам пам ринг бам бам ринг бам бам бам. Да, така е, защото... Ох, ама... 306! И разбрах, че само шкирка се купае. Ох! Пак изчезна едната овца! Не! Майна! Поне сега тук не може да спадне нищо лошо. Сега, имаме малка градинка. Много малка. Харесваме на къде вървим. Но... Така. Сега още ще стигнем до Ало, има в 3 овце, братле. Искам да стигнем до някакъв чест и ще спрем. Ще направим мини базичка. Ето ни е базичката. Тук може да седим и да отиваме до туалетна. Ох, бе. Ох, това е твърде. Не искам. Не! Искам да стигне до чест. Още крави. Да, хора, приключва. Не искам да видя какво ще има. Така че, довиждане. Просто... Чао.